Аз татуирам от над 20 години. Винаги съм харесал тези хубавите класически неща. Японско татуиране е едно от тях. Нещо, което минало през вековете и е доста красиво, че едно изкуство обединява хората от цял свят толкова много години. Японският стил се характеризира много с тази мистика, митологиите, които са вътре в самите рисунки. Всичко, дори най-малката частица от дизайна означава нещо. Там няма неща, които да са попаднали случайно. По принцип, моите неща никога не са пълни. Така да се каже, аз правя дизайните, но правя винаги до един момент. Аз правя героя. Трябва да рисуваме дракон, маска и каквото и да е. Някак си не мога аз да го завъртат така предварително с всичките вълни и ветрове. Не знам. Просто взимам героя, оставям го и то вече само си казвам. Тук трябва да има вълна. Тук облак. Нали? Трябва да минава нещо. Трябва да има едно движение. Винаги ги оставям. Впоследствие да решате. Съответно аз направя класическо японско. Нещата, които аз работя, са малко по-модерен стил, малко по-рисунъчно. Все пак ние сме европейци, съвсем различно е. Колкото и да ни харесва тази култура, каквото и да е, не може да избягава от себе си. Един от любимите ми неща на мен е Дарума. Дарума, това е монах, който е медитирал през време на 9 години, се зарицавайки една стена. Той се изобразява винаги без ръце и без крака. Легендата казва, че той се е загубил ръцете и краката. Те са изсъднали по време на медитацията. В днешни дни има куклички Дарума, които са едни такива опулени. Винаги се рисува едно око. Когато вземеш кукличка, рисуваш едно око и си пожелаваш желание. Под брадичката си пишеш името, за да знаеш желанието къде трябва да отидеш. И ако в края на годината, след новогодишните празници, то не е изпълнено това желание, се отива в храма и кукличката се гори. Ама не е, защото искаш да я отмъстиш. Не, ти трябва да покажеш на боговете, че ти не го искаш това нещо. Искаш да стане. Това показва нали, настоятелността и това, че ти вървиш в една линия, не се отклоняваш. Искаш това, искаш и то трябва да стане. Ако Дарума ти го изпълни желанието, му рисуваш другото око. Аз имам две очи. Моето го изпълни. Харесвам японския стил, защото е спорен с мистицизъм и символика. Много важно е артиста, който те татуира, да бъде първо човек и после артист, защото оставя следа върху тебе завинаги.